имаме до момента с партньорите. Значи, що е българин, юнак, нали? Що са двама българи, чета, нали? Що са трима, чета, суиздейн. Да, значи много е важно какви партньори си избирате. Задължително трябва да са различни от това, което сте ви. Значи, ако всички мислят еднакво, значи никой не мисли достатъчно. Задължително трябва да... И освен това трябва да са крайен малък брой. Нали, фирма, в която има 5 души, които това, това не може да стигне до решение. Ще се появи, примерно, една жена, която да се ревнува помежду си и мога да дам 10 примера в българското IT, нали, които е така, така катастрофират много сериозни конструкции. По-добре е да сте трима човека начетен, за да може да се взимат решения. Нали, да не е двама против, двама за. Нали. Нечетен брой различни хора, които по някакъв начин могат да функционират и всеки един да си има някаква негова си територия, в която да е ясно, че той там, там е окей, но да може да покрива поне по още една от това, което фирмата прави. Примерно, представете си, аз съм на цяло на нашата велика корпорация, сигурно казвам фирмичка, нали? Но, примерно, ако нещо се оноде, ще използвам имперически термин, в инженерната инфраструктура, аз съм инженер, мога да отида, разбирам от нетворкинг, разбирам от ток, разбирам от климатизация, разбирам от всеки други неща и мога да се вика да разпоредя, ако аз не мога да направя, мога да кажа ти прави това, ти прави това, нали, нещата да тръгнат напред и без да го има технически директор. От друга страна, ако се наложи, нали, някой костюмер толкова вече за вие да нема на умирачка да си купува нещо, аз мога да отида да го срещна и да му продам, т.е. мога да се направя на търговец. Нали. Трета страна, примерно търговския ни шеф съвсем спокойно може да се срещне с наши инвеститори, да разправя на как сме, нали, къде са ни парите и какво става или на къде върви цялата работа, както и техническия директор. В смисъл, всеки един от нас може да, да си смени в някаква степен капите с отане. Не на оперативно ниво, но все пак така в общия случай нали, има някаква взаимозаменяемост, която всеки си знае къде е, къде му е неговото кишене, нали, къде най-добре е той да си седи там. Но ако стане нещо, ако някой е болен, е на ски, на някаква друга тежка причина да го няма, това не означава, че ето, нали, закрива, нали, слага там поради болест чеки и не правим както правим. Тучилара на жовете, нали. Нали, не слагаме тази табела, продължава операцията просто малко, нали, с намалено темп. Така, това е по отношение на